Ние, музикантите, които записваме в студио, ако сте забелязали, имаме едни черни кръгли мрежички пред микрофоните, които спират така наречената компресия. Това са определени букви, които изхвърлят много въздух, думи, които съдържат пъх и евентуално биха били скандирани на такива срещи, като БСП или ДПС, са опасни за здравето. Извинявайте, репликата ми е във въпросителна форма. Абревиатурата ПКП влиза ли в тази категория или не влиза? Господин Карадая. Ще се въздържа от коментар. Това беше толкова грозно.